вечер, уважаеми зрители. Вие отново сте с предаването тази седмица на телевизия Шумен. В началото на есента и началото на отоплителния сезон смятам за редно и нормално да поговорим отново за бъдещето на топлофикация и за това все пак ще има ли парно, а и кога в Шумен. Този разговор ще проведем с инженер Димитър Димитров, изпълнителен директор на топлофикация. Той е на гости при нас. След него обаче, понеже изборно време, отново сме ви подготвили две интервюта с политици. Първото е с Иван Иванов, който е водач на листата на БСП Лява България. След него ще видите разговор и с Николай Александров, който е водач на листата на партия Атака. Добър вечер от мен. Здравейте отново в петък. Добре дошъл, казвам и на инженер Димитров. Здравейте, добър вечер, господин здравейте. Димитров. Дано да говорим за добри теми. Но преди това да ви кажа, че не трябва да сменяте програмата след интервютата на политиците, защото ще видите две много любопитни видеа, два репортажа, подготвени от нашата колежка Ани Георгиева. В началото на новата учебна година излязаха наяви, разбира се, проблемите в образователната сфера. За проблемите в професионалното образование ще говорим с директора на професионалната гимназия по селско стопанство Живко Желязов. Желязков, извинявам се. А другото видео, другото интервю е много, много, много емоционално. То е с двамата талантливи млади шуменски пианисти, близнаците Хасан и Ибрахим Игнатови. Снощи в залата на общината те изнесаха своя прощален концерт, защото напускат не само Шумен, но и България. Къде отиват двете момчета, ще разберете в това емоционално тяхно прощално интервю и ще чуете специално за телевизия Шумен техните прощални музикални изпълнения. Затова останете с нашата програма. Сега да преминем към нашия гост на живо. При нас вече е господин Димитров. Здравейте, господин Димитров. Още един път здравейте и добър вечер на вашите зрители. Сега, парно в Шумен ще има ли, няма ли да има? Нека да припомним обаче накратко предисторията. Вие не бяхте на гости преди няколко месеца, тогава все още някои от събитията, които вече са факт, не бяха. През март вашата фирма Енергоснабдяване приватизира топлофикация. След това обаче почнаха едни съдебни спорове, несъстоятелна ли топлофикация. И в крайна сметка сега чакаме решение на касационния съд. До това евентуално решение вашите ръце са вързани. Така ли е? Правилно ли формулирах историята на... Само леко ще ми поправя. Веднага след вписването ни в търговския регистър, съответно след подписване на договора с община Шумен, джиросването на акции и влизане в владението на 5 март, на 11 март ни вписаха в търговския регистър и синдика на дружеството, на нашето дружество Топлофикация Шумен, побърза да ни обяви в несъстоятелност. 3 дена след вписването на 14 март, с което ни върза ръцете. Абсолютно точно мога да се каже сега и в предизборен тон, че това беше предумишлено действие, като причината, която беше изтъкната и взета предвид от Шуменския окръжен съд и съответно решението на Шуменския окръжен съд от 13 март, е самото провеждане на процедурата по приватизация, както и неуведомяването на синдика и съда. Много добре знаете, винаги сме на първа страница, правим интервюта и т.н. 6 месеца да не знае съда и синдика, че се прави приватизация от общината. Просто. Но това много ние веднага обжалвахме и това е изключително точно. Тия грешки на, бих казал, на синдика и нашия съд бяха тотално отменени от Варненския апелативен съд след нашата жалба. Имаше две дела. Първото го отложихме поради неправилно уведомяване и на второто и в едно дело приключи. На 16 юли беше обявено пълно едно блестящо решение на Варненския съд. 4 страници. Варненските апелативни съди се пронесаха, че отменят изцяло решението на Шуменския окръжен съд. Последваха две жалби на Булгаргаз и синдика. Ако ме питате какво обжалва синдика, не мога да ви кажа, нали? И каква е фигурата му, но сигурно така е правилно юридически. Имаше наши отговори и делото трябва да отиде към Върховния касационен съд. Всичко това е нормално, ще изчакаме, се явим на дело. Но какъв е проблема? Проблема е, че сега е вече втората половина на септември и влизаме в дълбока зима. Сега да ви кажа, че ще почнем да строим декември, не е сериозно. В
предишните предания ви казах, че са ми необходими около 2 месеца. Да, вие тогава бяхте подготвили план за оздравяване. Значи планът за оздравяване беше представен във всички институции, които си помислите, от Министерски съвет до през Министерство на енергетиката, Българгаз, Българтрансгаз, НЕК до ДКЕВР. Всички са запознати. Оценката технологична, макар че самия план не може да бъде разгледан, защото той не може да съществува в юридическото пространство. След като сме обявени в несъстоятелност, нямаме право да представим оздравителен план. Сега дали е парадокс или не е парадокс, но такива са закони. Вие в момента в тая юридическа бъркотия в какво сте? Сте ли в несъстоятелност, значи, или не сте? Значи сега сме в една безтегловно, защото има жалби срещу отмяната на решението за обявяване на несъстоятелност. Първо ви обявиха, след това апелативният съд отмени отменя изцяло решението, но сега седим в едно състояние. Мисля, никакво състояние. Изчакващо. Защото и синдика не може да предприеме никакви действия. Синдика си беше решил да разпродава имуществото като съвсем по тривиален начин да си разпродава имуществото и да приберат някаква сума. По наша преценка, както сме писали в оздравителната програма, не повече от 2 милиона лева. Докато в самия оздравителен план ние сме предложили около 6 милиона и половина за Българгаз, което при всички случаи е по-добро. Е повече от два. Причината, поради която приватизирахме Топлофикация, е единствено и само добиране до ефтин ресурс горивен, природен газ, директно от Българгаз, тъй като цената е един път и половина по-ниска от тази, която се закупува от нашия газов лицензиант, Черноморската технологична компания. Така. Примерно, понеже са много цените, примерно вместо 600 лева, 601 лева и сега безделие се на площадката на ТЕЦ, Черноморска компания продава по една средна цена около 900. Виждате, цената е доста фрапираща. Или ако прехвърля в мегаватт час, 1 мегаватт час топлина енергия на Черноморска компания около 120 лева на мегаватт час, а на площадката на ТЕЦ е около 90 лева на мегаватт час. Разликата е доста съществена. Да, наистина е съществено. Те, зрителите, могат да направят разлика, но какво се случва? Синдика не може да продава, но и вие не можете да действате. Нали? Така е. Така че аз съм предприел една такава стъпка. Значи, ако не беше предизборна ситуацията, нямаше смисъл при това развитие на нещата. Просто трябваше да изчакаме Върховния касационен съд. И съм писал до всички институции. Буквално, правете едно, правете две, правете три, правете четири. Ако се направи едно, две, три и четири, нещата се развиват само за три дена. Синдика и Българгаз си оттеглят жалбите. Това ли пише в писмото? Първа стъпка, кажете, да. Какво пише в писмото? Аз го знам наизус. Първа стъпка. Оттеглят си жалбите, което е напълно резонен акт. Приемат оздравителната програма, защото тя е разгледана, но не е приета, защото не може да я представим. Третата стъпка е, ние сме представили спецификации за природен газ за закупуването, подписваме договор, и четвъртата е вече нашата задача, започваме изграждането на котелните, връзки с системата и така нататък. И в резултат на това нещо шуменци имат парно. Шуменци могат да имат парно някой за един месец, някой за два месеца. Това е абсолютно реално. И това явно дразни много хора, защото те мислеха, че ние сме тръгнали те да приватизираме Топлофикация, защото нямаме никаква друга работа и да си играем с нещо. Това не е така. Абсолютно реално. И гражданите го осъзнаха вече след нашите разяснения, че това може да стане. Ако трябва с две-три думи, мога да кажа какво имаме предвид. Няма нищо общо с класическото топлоснабдяване, Топлофикация. Нищо от стария ТЕЦ не може да се използва. Да. Това там е само скраб, замръзнало. Просто трябва да се изчисти и по подходящ начин да се рециклира и да се продаде. В смисъл, не съвсем ефтино, така, което може на търг да се продаде и с средствата да се удовлетворят някои. По наша преценка, около 1,5 милиона оттам може да се удовлетворят задълженията към Българгаз. Българгаз задълженията бяха 15, после станаха 18, като приватизирахме. След това одобриха в съда 22 или всеки си ги вие, пише както на още една съдебна инстанция, може така, да отидете. Но и ние сме предложили нереална сума, около 7 милиона могат да се върнат, но след като работи дружеството. Така, ако се продаде само 1,5 милиона, 2, и то максимум е това. 90 страници е програмата, изключително добре оценена от всички институции. Техническата, икономическата част. Ако има нещо по икономическата, което да се дискутира, това са други проблеми. Разбира се, че експерти от едната и другата страна ще застанат и ще ги обсъдим. Така че тия стъпки, които са точно за първите три са за три дена, четвъртата от наше строителство е за два месеца. Кой? Или ако почнем веднага след изборите, ние
малко преди 1 декември може да имаме едно 100 абоната, включени, говоря, 100 малки котелни, 100 абонатни станции. Само да припомня на гражданите какво имахме предвид. Използва се абонатната станция, на нейно място се прави газово котелно. Газ навсякъде има в града. Ако не успеем да се справим с черноморска компания за съответно добра цена, тъй като те вземат от нашия газопровод от ТЕЦ-а и разпределят през града, но мисля, че ще можем да се справим, ние можем да си прекараме собствени топлопроводи по старата инфраструктура на ТЕЦ, която няма да се ползва като големи тръби. Прекарват се пластмасовите полиетиленови тръби на природен газ до всички абонатни станции. Значи вземем или от ЧТК, или от нашите тръби, изграждаме котелното, използваме старата инсталация на гражданите, вътрешно отоплителна инсталация и техните радиатори. Пускаме и те буквално няма да разберат, че са си сменили топлоисточника. 100 малки котелни, значи 100 жилищни блока ли? Така ли да го разберем? 100 абонатни станции, примерно в някои блок има 3. 100 входа, примерно. 100 входа, да речем, да. Като в тия влизат и 50 общински и държавни, вече изградени газови инсталации, които може да подпомогнат общата схема, тъй като нашите модели в момента имаме два, които работят. Примерно, ако вземем базовото училище и квадратчето там с четирите училища, четвърто, седмо, гимназията, и да бъркам, не е толкова фатал. Значи райончето там пред гарата спокойно може да бъде захранен без котелно. По старите тръбопроводи, малки тръбопроводи, правим система, натоварваме тия котелни, които сега, учейки децата, са натоварени, да речем, през целия ден, и събота и неделя не са натоварени. Използвайки на неравномерност на топлоподаването и топлопотреблението, може да се използват и готовите вече общински котелни, което е влязло в нашия приватизационен договор с община Шумен. Така че много пъти са ми задали въпроса, които са си изрязали штранговите, които нямат радиатори. Които нямат радиатори, ще си купят за тяхна сметка. И които са изрязали штранговите, ако искат, ще им ги възстановим за тяхна сметка. Само това е за сметка на гражданите. Така че никакви средства от страна на гражданите няма да бъдат влагани. В изграждането на тези котелни. Да, което е изключителен. Значи сега, ако искат да се газифицират, поне се занимаваме, една от фирмите ми се занимава с газови котелни изграждане, ми по-малко от 3-4 хиляди няма как да излезе. Да, съвсем опростена инсталация. Да. Като по-скъпичките и по-сложните излезат над 6-7 хиляди на едно домакинство. Ясно ми, при тази ситуация, колко домакинства могат да се позволят. Това виждате, че вече газоснабдяването от ЧТК е замряло. По поръчките, цена, които получавам за изграждане. На тая цена излиза много солено. И като добавите още цената с потреблението на природен газ, което трябва да се плаща. Така че едва ли по този начин може да се върви като газоснабдяване на нашия град. Между прочим, да ви кажа, като ние сме на едно от последните места в Европейския съюз, 3% е газифициран битовия сектор. Така че ви ясно, примерно при едно средно за Европейския съюз в различните страни между 30 и 60%, където някой има и далеч повече. Но говоря в среден аспект. Така че нещата са реални, технически осъществими, икономически също. Около 3 милиона, между 2 и 3 милиона е инвестицията, лева. Банките, говорил съм с много банки, изчиствате си разговора върви в такъв тон, изчиствате си юридическите проблеми, за тия пари няма. Като гледаме програмата, няма, мразя думата, проблеми, няма причини да не ви се отпуснат. Кредити. Нарекли сте го този оздравителен план и това писмо, пътна карта за парното на Шумен, и сте го адресирали, гледам, освен до традиционните получатели, президента, правителството, министерствата, омбудсмана, кмета, общинския съвет, обаче и до основните политически партии също сте го адресирали. И поне, които предполагам, че ще влязат в парламента. Около 7-8. ГЕРБ, БСП, ДПС, Реформатори, ББЦ, АБВ, Патриотичен фронт. Какво? На тях ли разчитате след изборите да се вземат в ръце? Ами, може не след изборите, може и сега. А някакво нещо да сте чули, нещо да сте чули от партиите за парното в Шумен, то е, не е като горещ картоф, а като горещ въглен. Кой депутат и коя партия споменала нещо за проблемите на парното? Да не говорим, кой депутат или коя партия нещо е решила по този въпрос. 3 години и половина Шумен няма парно. Значи това, кое е в София, е ви ясно какво ще стане. Шумен не се споменава в платформите им за Шумен. Ето като дойдат сега, нали, питайте ги, какво правим с парното на Шумен? И ако ви кажат, чакаме да се произнесе касационния съд,
И затова съм написал пътна карта. Няма какво да чакаме да се произнася. И ще стане като с пречислателната станция. Да речем, че се произнася касационния съд и казва, одобряваме на Димитров, значи загубено време, почваме работа. Но това ще е декември месец, да, примерно. Да, тък му щах да кажа кога се очаква най-рано да се произнесе. Значи почваме, излизаме от несъстоятелност, оставяме се в процедура несъстоятелност, приема се оздравителната програма, работим по тия точки. Но закъсняваме за зимния период. Другия и го изпълняваме. А, януари, февраль ще има пар. И то, ако съда все че, пак се произнесе, как ако се произнесе на време. Ако се произнесе в другата светлина. Ние отхвърляме отмяната на апелативния съд, остава решението на Шуменския окръжен. Е, какво правим? Разпродаваме и Шумен няма никога да има парно. Да, да питаме политиците какво правят. Какво значи няма да има парно? София ще има парно, Шумен няма да има парно. Що? А кой всъщност не иска Шумен да има парно? Всичко звучи много добре, изпълнимо, реално, както казвате вие сам, но все пак някой слага прът в колелата на това добро начинание. Защо става така? Ето казваме, депутатите не знам колко пречат, но в никакъв случай не помагат. Да, но трябва някой да има интерес това нещо да не се случи. Еми, сигурно се някой има интерес, защото явно, че са пречи. 3 години и половина няма парно, както видях, минаха чужди фирми, взеха на концесия, поразхвърляха някой друг лев на гражданите, които събраха, прибраха по 500 000 двама директори и се заминаха. Мина Телемени израелската фирма, прецените нещата, че са изключително тежки и сложни, загуби 50 000 първата вноска в... Нали, имаше подписан договор и се отказах. Еми да, тия хората като поговориха малко с представителите на нашите власти, като видяха в България... Да, те искаха да им се намали съответно на 2 милиона, не повече от 2 милиона задълженията на Булгаргаз и нещата, които са, защото и с тях съм разговарял, просто питах какви са проблемите, казах им, че пред това кръстосано субсидиране, което ще почне да пада изкупния ток на топлофикациите, просто нещата няма да се получат с изграждане класическа когенерация. Да, да. И явно някои от двете причини, Булгаргаз или това, което сме говорили, е наделяло и са решили да загубят 50 000 и да не навлизат на територията на град Шумен. Както знаете, израелския посланник беше тук и така нататък и така нататък. Наистина беше на високо ниво. Но влизаме в четвърта интереса. Зима. Значи няма причини да нямаме парно, просто някой пречи. Може да назовем и една след седмица, но това е явното. Ние сме внесли банкова гаранция 200 000, имаше решение 200 000 лева в парична гаранция, имаше решение на Общинския съвет да се отпусне на енергоснабдяване, да се намали до 20 и да се ги използва, това са март, април, май, 6 месеца вече, 200 000 стоят замразени. С тези 200 000 може да направя първите 6 котелни, ако са намалят до 20 и да стоят и да чакат буквално. На всичкото отгоре ми се пречи да си ползвам този ресурс след решение на Общински съвет. Господин Костов, по съвет на, не мога да ви кажа на кого, го обжалва решението на Общинския съд в Шуменския съд. Шуменския съд административен го отхвърли и сега е във Върховен административен съд, където е влязъл за разглеждане. За разлика, значи административното дело е за разглеждане, за разлика от касационното, което не е стигнало до касации. Или първо ще се реши Шуменския административен съд да са освободили гаранцията от 20 000 или да не се освободи и после евентуално другото, ако не се предприеме разумността на пътната карта по нашия преценка. Прави едно, прави две, прави три. Написал съм го така, защото ако му питат какво всъщност искате от нас, ето това съм ви го написал. Това искаме от вас. Нищо сложно. Така и пак да се върнем на въпроса. Булгаргаз е подчинен на правителството, Министерството на енергетиката и така. Подчинение, ама до сега не съм видяла правителство, което да се справи с тях. Значи, написали сме. Това е реално и може да стане за 3 дена. Да. Аз не съм нито премиер, нито министър. В разговори сме сега с новия служебен кабинет, с председател на политическия кабинет, началника на политическия кабинет господин Близнашки, той също е в течение, с новия шеф, председател на Български енергиен холдинг, съответно заместник министър по нашата част господин Антон Павлов, началника на кабинета Георги Георгиев, който съм постоянен контакт в личен и в телефонен. Другата седмица ще правим среща с Булгаргаз в такъв план. Поредна. Ми поредна. Ми самия факт е, че ви правите среща, обаче те нито си оттеглят от жалбите, нито престават да ви атакуват в съда. Това е положението. Явно там нещо не върват нещата към разбирателство. Написали сме нещо. Ето е логиката. Ако почнат да разпродават, получават 2 милиона. Ако почнат да работим, получават
6 милиона и половина. И да има някакъв риск, 5 да получат, пак са повече от 2. Е, добре, защо тогава хората да обжалват това? Значи, как тази така наша... не разбират тази логика? Защо хората много добре я разбират, има някакви други причини, които явно ги карат. Сега в момента точно те казвате, че са обжалвали решението на апелативния съд, нали така? Да, и Булгаргаз и синдикат. То няма други кредити. Те са 99% задълженията към Булгаргаз. Към НАП са около 150 хиляди и съвсем... И другото е съответно заплати и много древни задължения към някой други фирми. Да, значи простата економическа логика изобщо не играе в този случай. Въобще не играе просто. Економическа играе голямата политическа и технологична логика. Да. Значи нещата могат да станат, но от някъде са пречи. До една седмица, 10 дена, мога да направим второ интервю, така непосредствено преди изборите, ще посочим и абсолютна конкретика, кой точно и как пречи на нещата. И все пак нещата са в Върховния касационен съд, да видим там значи, какво ще стане. Нещата от предишното етиро се измихна. Тогава си бяхме в несъстоятелност, обявена. Сега сме с положително решение от висша инстанция. Варненския апелативен съд изцяло в наша полза. Въобще не приличат на предишните. Добре. И изключително блестяща защита на нашата теза, която сме изложили в Варненския апелативен съд. Добре. Да речем, че нещата се развият добре, съда потвърди решението на апелативния. Закъсняваме. Не трябва да чакаме съда. Идва ново правителство, 1, 2, 3, 4, на 15 октомври почваме да строим. Добре, дори да не стане така чрез правителството, може и то да не се организира по същия начин. Да речем, чрез съда стават нещата. Почват се да работите. 100 мини абонатни станции пускате първите. На какви цени ще излиза парното на шуменци, които се закачат? 20% по-ниско, отколкото ако сега купувате газ директно от Черноморска технологична компания. Казах ви, с Черноморска технологична компания излиза 120 лева на мегаватт час. Ние ще се стремим да го подаваме около 100 лева на мегаватт час. Едно средно жилище колко струва? Имам 70 квадрата. Тук имам табличка. Ние предния път ги казахме, но нещо пак да ги припомним. Примерно ще излиза при пълно отопление около 150 лева. 4 стаи, ако имате и ако топлите всичко. Това говоря, отоплява се цялото жилище от 60-80 квадрата, средно. Да. Цял ден, съответно с външни температури. Ако не се отоплява, насякъде има термостатни вентили, се спира, съответно по-малко. От опита, който имаме от две години работят моделите около базовото училище, значи, подчертам още един път, това не е химера, това работи. Две зими го експлуатираме, но на цената 120 лева на мегаватт час, защото на тая цена купуваме природния газ. Котелните са изградени за сметка на енергоснабдяване, така че това просто трябва да се копира и мултиплицира в малко по-голям мащаб. Добре, другия въпрос, който... Пропуснах нещо, изтървах. Какво ме питахте точно? На каква цена? Да, той да, му отговорих. Да, това питах конкретно да знаят хората каква е цената. 20% по-евтино. Значи другото, получаваме въпрос, ще има ли топла вода, тъй като тия са самостоятелни обекти, който желая за дадената абонат на дареното котелно, ще бъде осъществено и топло подаване на битово горещо водоснабдяване, така известно. Те ще се преценят хората обаче, защото... Значи ние ще им кажем, и това се измерва отделно, ще им кажем колко струва. Мога да веднага да кажа, ако ползват по-малко от 3 кубика на месец семейство, просто не е рентабилно. И бих им препоръчал да се останат на каквото са сега. Бойлери, колектори или всеки си е намирал някакъв начин в момент. Но ако ползват между 3 и 4 кубика, това си е рентабилно, ще бъде подавано централно. Главният бич са тия рециркулационни кръгове, които опасват целия блок. И ако не се ползва, загубите са толкова големи, че не си струва да грубо кажем, разкарваме водата по целия блок. Ние да решим особено проблема с топлото. Топлата вода. Като ви казах, реално и можем да го решим. Оптимисти си. И колкото и да ни пречат, мисля, че го решим. А друг съвсем така практичен въпрос. Тези казвате, че няма проблеми да влезете в старите инсталации на жилищните блокове, обаче нямат ли те някакви поражения, след като не са 3-4 зими, вече не са били използвани? От който те са козметични просто поправки. Това, което съм пуснал като 4 сгради в момента, козметични. Тук там е някой радиатор, тук там е някой щранг. Значи това е поправимо, това е най-малкият проблем. Хората се опасяват, че след като 4 зими им са стояли празни радиатори. Съгласен съм, това ще бъде изпробвано и ще се вземат съответните мерки. Като към въпроса, сега изпълняваме като фирма енергоснабдяване газификацията на 25-та градина и Сол Васил Левски. Имаше
проблеми. Сложихме примерно около 30 на 40 радиатора в Сол Василевски, уплътнихме инсталацията, под покривните пространства бяха позамръзнали тръбите, оправихме и така, че за училището примерно за една седмица и градината за 3 дена, но се справихме с уплътняване на инсталацията, което трябваше да се извърши преди същинското газифициране, защото като няма товар системата, няма какво, ще сложим едно котелно и някакво топло. Mm-hmm. Така че са уплътнени сега като хидравлика и вътрешно топлителна инсталация. Това към вашия въпрос, че този въпрос е решим. А тези, които наистина са се изрязали штранговете, възстановяваме масово ги. Са ги изрязали, масово, навсякъде. Значи, който иска, правим нова инсталация. Колко е за една нова инсталация? Зависимост от това колко ще иска да им я направим, ще се оцени. Тя може да бъде направена вече по коридора и персонално да се направят и от новия тип инсталации, хоризонтални към всеки апартамент с топломер. Но това естествено вече е за сметка на самите абонати. Да, разбира се. И говорим, значи няма да почнем от тези абонати тази зима. Ще почнем от тези, които нямат проблеми с вътрешната инсталация. Не, вие правите някаква инспекция преди това, да речем, ако... Хидравлично уплътняване се казва. Значи първо трябва да направим събрание на тия блок, което си е на колосална работа, но съм я правил, като почнахме топлинното щитово, с 400 събрания във Варна, Русе и Шумен, така че имаме опит. Но не отнема ли време също това, знаем колко са задружни в кавички тези събрания на входовете? Значи ще направим такава организация, колкото по-малко време отнеме, ще се правят паралелно нещата. Решимо е просто. Да речем, събират се първо, правим едно общо събрание на 200 абонатни, например в залите на топлофикация, и по дати през деня насрочваме събрания за съботи, недели и така нататък към... Значи персонално трябва да се говори с всеки вход и всяка абонатна станция. Да, и се решават нещата на място. Защото има най-различни клиенти, които задават от много интелигентни до много такива наивни въпроси, но нищо страшно, това са клиенти. Да, хората ще трябва да бъде, да разбира се, трябва да бъде отговорено на всички. Добре. Вашите планове, включва ли се евентуална газова криза, така казано, понеже предизвикана от кризата в Украина? Вече не, мисля, че много, много е, излишно се преказва, че има газова криза. Няма. От кого газова криза се очаква? Ми очаква се, тя всяка зима се очаква. Между прочим, нашето потребление от 6 милиона през годините, преди 2 години беше 3, сега е под 3 милиарда на година, така че постоянно пада. За съжаление, връзките, тъй наречени връзки с съседните държави, се изграждат по-бавно, отколкото трябва, но една реверсна връзка с Гърция е изградена, така че от системата, от гръцката система, плюс терминала им за втечнен газ, ако се договорим на добра цена, също може да ползваме гръцки газ. Находището Черен също има капацитет, така че аз съм оптимист да се стигне до газова криза. Между прочим, всички топлофикации и заводски централи трябва да имат резервно гориво. Мазут, да си го закупят, съответно с 1% цяра, така че те не трябва да пречат на общия микс за микрогазовото потребление, което има в страната. Тоест, това плашене също е излишно, защото от няколко дни... Ама газовите заводи, химическите заводи не работят. Просто потреблението е паднало драстично. Да. Така че някаква паника да се създаде, газова криза и така нататък. Казвам и Чирен, според мен, и гръцката връзка, биха решили изцяло проблема при включване на резервно гориво на топлофикации. Наистина тях не им се включва на резервно гориво, защото е малко по-скъпо и защото го нямат и трябва да го закупят предварително. Не, че не трябва да, да имат в резерв. Ми трябва да имат и много ясно го пише в нормативните документи точно колко и за колко дена. Да не навлизаме да, в... Да. Ни такава топлофикация тук няма да изграждам. Нашата такава, която е била, вече е безвратно загубена. Това трябва да се почне на ново строителство, което, както знаете, предишните планове, 75 милиона евра ще вложим, 125 милиона евра ще вложим и т.н. и т.н. и много ги вложиха, по-скоро изнесаха. Питаха ме някъде, може би колегите в радиото, имат ли да плащат шуменци? Ами нямат да плащат много, платили са си, само че не са отишли в Булгаргаз, а някъде на друго място. И то вече кой имал да плаща, кой нямал да плаща. Не, смятам, не, че, не е фрапиращо това, не, което е останало за плащане. Да, смятам, че въобще Бореца, не е проблем, който може да основната работа, събори. Която води синдика с юрисконсултите на това, са продължаване на тия дела и буквално мъчат хората с 50-100 лева задължение. А те все още ли ги преследват? Да, водят се дела постоянно. Още някой лев да вземем... Няма ли давност в това? Ами уж има давност, уж има давност, но... Навлизам в материя, която не ми е приятна като. Ага, добре.
Добре, в края на разговора отново да обобщим, смятате, че тази пътна карта за парното на Шумен, ако така се изпълнят тези четири ваши точки, които казвате, могат за една седмица да бъдат изпълнени, около нова година можем да чакаме първите нови абонатни станции, мини абонатни в Шумен. Надявам се по-рано да ги чакаме първите. Казваме с едни добри стъпки на правителството, буквално може да стане затърден. Програмата е оценена и от сегашното правителство, просто не вярвам, виждате как им се стоварват нещата, те главната им задача е да организират изборите, едва ли ще успеем до 5 ноември да направим нещо. Навсякъде напознават, запознати са, казах и оценена е програмата, нещата са реални, много ни пречат, но това е положението. Добре, благодаря ви. Но сме оптимисти на предишния въпрос, оптимисти сме, че това ще стане. Да, другия вариант, ние да дишаме сирни смог, а софиянци да се топлят на ефтино парно. И на нас да не пак повишават цената на тока. Да. Ето кога? А на тях да не им повишават цената на парно. Да, нищо да не повишават, а ние тук, нали, защото сме по-далечи. И в провинцията можем да стоим. Така, да завършим с оптимизъм. Надявам се да имаме не до нова година, а до 1 декември поне 60-80 котелни децентрализирани сградни точки за отопление. Пожелавам ви успех. Да, но се случи. И с ваша помощ. Наистина, значи медиите са голяма сила, особено в тия моменти, така че... Каквото зависи от нас, за съжаление, само това можем да направим. Не е да малко никак, просто думата. Някой много вече добре разбират колко е голяма силата на медиите. Добре, това беше инженер Димитър Димитров, изпълнителен директор на Топлофикация Шумен. Разбрахте, че нещата са стигнали до Върховния касационен съд с това обявяване на несъстоятелност на ТЕЦа, дали е в несъстоятелност или не, ще решат магистратите, но ако нещата се решат по-рано политически, според инженер Димитров, още до декември можем да имаме първите мини абонатни станции от новото парно на Шумен. Дано да си пожелавам успех на всичките, защото имаме нужда от друг вид отопление, освен от този дим, който дишаме целия град от комините през зимата.